важна тема, по която трябва да поговорим с вас и смятам да я започна с, така, може да ви стори странен въпроса. Добър сте в сметките, нали така? Можете да смятате добре. Надявам се. Защото и министър Трайчо Трайков така се надяваше, пък беше упрекнат от шефа на Лукойл Валентин Златев, че не може да смята достатъчно добре. Вчера, ще ви пробвам, 2,73 за, или над 2,70 е цената на литър дизелово гориво на бензиностанциите днес. Около 2,70 е цената на бензина. Вашите сметки какво показват? Такива ли трябва да бъдат цените? Цената на горивата, всички вече се надявам знаем, се формират на базата на цената на петрола, на базата на цената на долара и разбира се акцизи и данъци. Да. Акцизите и данъците през годината не се променят. Факторите, които влияят на цената през годината са цената на петрола и цената на долара. Тъй като цената на петрола и цената на долара се мени постоянно, ние няма как във всеки един момент да кажем тази цена е правилна или не. Единственият начин да направим това е да следим съседните пазари. И при нас в Министерството всеки ден, всяка сутрин, аз получавам един анализ за това къде се намираме ние в сравнение с другите държави. Тази сутрин получихте ли го? Тази сутрин или... получих, ще ви кажа. Ще го получих. Заповядайте. Не получил го вече и ще ви кажа. И това се прави, защото тези фактори, цената на петрола и цената на долара, каквито са за България, такива са и за останалите държави. И ние, ако в продължение на дълъг период от време, една година, сме били примерно на първо място или на второ място по най-евтин бензин в Европейския съюз, относително ние трябва да останем на същото положение, без значение каква е абсолютната стойност на бензина. А ние защо сме били най-евтин? Защо е била най-евтин бензин? Защото сме най-бедни като потребители, като пазар? Каква е логиката? Не, защото акцизите в България са най-ниски, така. Защото ДДС-то е едно от най-ниските вече в Европейския съюз, тъй като ние сме една от много малкото държави в Европейския съюз, която не увеличи ДДС, и тъй като при нас разходи за производство на този бензин са сравнително ниски. Добре, разбрах ви. Справката. Да, ние трябва да сме на първо или на второ място. В последните няколко дни се оказва, че ние сме на пето място. По цена. Кои по цена, което означава, че нещо се е случило и нашия пазар върви в разрез с пазара в другите държави, с цената в другите държави. Кои са държавите, в които горивото е по-евтино? Което вече е притеснително. Една от тях е Румъния, Латвия, Литва, има държави, Люксембург, които са с по-евтино гориво, отколкото в България. Така че това, което ние трябва да правим и ние правим е да следим къде се намираме. Ако сме след тези първи една-две държави в целия Европейски съюз, това означава, че няма никакви външни фактори, никаква некоректност в цената, без значение каква е тя. Но след като сме на пето място, има некоректност в цената, така ли? Еми, според мен има. И аз вчера говорих с господин Валентин Златев и той ми каза, че наистина се е получило така в последните няколко дни, но това е понеже различните държави, различните производители, някои по-бързо, други по-бавно. А ние бързо реагираме просто. Някои по-бързо, други по-бавно, съответно променят своята цена. И след разговора ми вчера с него, той каза, че от 0 часа тази вечер, и това вече трябва да е факт, дизела трябва да намалее с 4 стотинки и бензина с 3. По бензиностанциите. По бензиностанциите. И всъщност цената на едро от Лукойл и съответно може би 24 часа по-късно и по бензиностанциите и трябва да имаме да видим допълнително намаление днес, значи от 0 часа тази вечер. Само че противоречие има тук. Или господин Златев е казал, че те реагират бавно, а ние правилно сме увеличили цените, или обратното. Не би трябвало, или обратното, ние грешно сме увеличили цените, заради което се налага сега намаляването им. Хипотезите са две. От една страна Лукойл е реагирал бавно, защото другите държави много по-бързо са намалили цената. От друга страна, другите държави, другата хипотеза е, че другите държави реагират много по-бързо и много по-често променят своите цени. Но хубавото е, че тази диспропорция се е случила само за няколко дни и още от утре цената нашата ще бъде в паралел с цените в останалите държави, с това намаление от 4 стотинки на дизела от 0 часа с нощи, плюс допълнителни 3 стотинки от 0 часа тази вечер, значи общо с 7 стотинки дизела и 4 стотинки бензина, нашата цена ще влезе сравнително в паралел с останалите държави. Чака ли ни ценови шок от осента при много други стоки? За хляб,
мляко, меса. И това следствие ли е от цените на енергийните, на горива, на ток? Цените на горивата са нещо много важно. Ние трябва да се борим за различна политика в Европейския съюз по отношение на горивата. Ние с вас във вашето студио говорихме, че Европа трябва да има друга акцизна политика за налагане на акцизи върху горивата, защото... Моля по-стегнато, понеже трябва да приключваме. Защото високата цена на горивата не само увеличава цените, а и увеличава цените и като следствие на това намалява потреблението, което затруднява икономиката. Така че темата с горивата и с електроенергията, разбира се, е много важна и ние следим постоянно, за да не се случва такива диспропорции. Цената на нашите горива да е в паралел с цените в другите държави. Но основателно или спекулативно ще се увеличи цената на хляба, например? Има достатъчно конкуренция в този сектор, така че аз не мисля, че ще има спекулативно увеличаване на цената. Такова би се получило, ако имаше 5 производителя на хляб в България, те се съберат и кажат, сега имаме извинение. Дигна се цената на горивата, дигна се тока, нека да дигнем двойно цената на хляба или с два пъти по-голямо увеличение, отколкото е необходимото. В България има достатъчно конкуренция, достатъчно фирми, имаме комисия за защита на конкуренцията, която си върши доста добре по мое виждане работата, като наказва включително големите. Така че надявам това не се случи. Благодаря ви за този разговор. Успешен ден ви желая днес. Останете със Здравей България, за да видите темите, които ще ви представи Павел Владимиров, като например кой е рапъра Хонг Конг, ще разберете малко по-късно.